Это хора, значит, така, разхвичането трудно колко, как да кажа, нещо, което за мен. Никой не поставя това. Никой. Не поставя ми тук. Не стоя. Така. Нещо съм болна. Петрото. Да. Сега ще ви кажа 10 неща. Да си споделя неща. Да си 11 неща. На 11 години. Ще кажа за мен. Значи, роден съм на края на годината. Няма да кажа какво съм родена. Живея в Пловдив. Няма да ви кажа кое е училище, но сама клас. Това мога да ви кажа. Са на хора 30. Да. Значи, да живея, кой клас съм след 16. И така, значи, много чувство за хумор. Както смивам на хората, не обичам да говоря с кръпа, обичам да говоря с готини хора и сега го избрани пен. И просто обичам нормалните хора, не те, които скарат на лигави нещо такива. Макар че съм една от тях. Така не знам. Може в толкова много хубави хора. Много воля за момчета, но така, просто според мен аз съм една нормална ученичка, която може да плете. Да, не съм мога да плете. Ще го кажа колко неща съм забляла. Само е малко уморски. Да. През още две си изплела. А цялка не ще да пита. Но тя просто сме на ученичко, която не съм добра. Без конца. Аз първи път съм тренирала гимнастика. Това не тренира нищо. Просто искам да тренирам карате. Казвам, просто ми леко страницата на английски. Пример, чисто не Марина. За какво получава? Добре, това искам да ви кажа. Спрях името. Казвам се Десислава.